Добър вечер, аз съм Мария Иглата. До мене е Спортакус, който ще ви представи спортните новини. Шапката. Тате, аз си дай шапката. Моля, не стека да не влие в студиото, моля ви, господине. Извинявам се. Средоточете се. Моля, нищо така да излагате нашето шоу. Такова примерно шоу. Изправим косата. От толкова години го водя и вие с някакъв си тук. Извинявам се за моите смехорийки там. Аз съм, вие сте с спортните новини на BTV. Да. Казвам се Спортакус. Така, започваме първа новина. Футбол. Така. Враца, дето гаргане каца, срещу Коиловци Брашляница 2-0. За Враца, естествено. Така. Понеже играха в голям сняг, всичките футболисти бяха с ръкавици. Аз съм с ръкавици, понеже климатиците тук са развалени в самото студио. Ще ги оправят. Сега идва майстора Фери. Да. Фери ще ги Моля вече продължете с новините за времето. Така, времето е наше и е ваше. Така, утре ще преобладава сняг. Преобладава. Извинявам се. Да, утре ще има сняг, други ден няма да има. По-други ден ще е слънчево. Сутринта Кажете за ще изток, запад, север, юг. минус 20 градуса. И за планините. След обяд ще е плюс 10. Много студено бе, човек. Така, слагате си шапки На плейбой, да не може задължително. студено, ръкавици, също така, шалчета. Преди да излезете някъде, пиете по един чай топъл. Така. Студент, за предпочитане студент. Да. Колегата Балев ма поправи. Поправи, ма по-точно. Така. Значи, в източните полукълпа на земеделието, Нема сочете мен. тук се намират. Това е най-скапания водещ. Нали? Моля ви се, И аз така. Това е най-скапания водещ и в момента се е надрусал и напил. Абсолютно не го слушайте какво говори. един пушник, както моля ви се, студата, няма да се видим. Аз си майката. Успокоявай ги му. Сядай там и ти казвам. Остави! Няма да идеш нашето предаване. Капитане! Той е капитанът! Напусти ти казвам. Полиция! Моля камерата! Мен да снима! Да си скаже. Аз си където ми се развали! Проста. Извинявам се за неудобството. Госпожо, за какво стоите ли? За какъв го има да е? Ало, камера. Не го очаква! Няма такива работи. Камерата, та вече са... Много е студено! Вие, госпожо, защо се месите в тяхния разговор? Той е пияндурник. Той е най-големият пияндурник. От кога? Не го карете по... Я да мълчи. От кога ще бе? Да не знаете колегите, че ще ми шамаре! Госпожо! И че Не чупи се челата с 50 хиляди евро съм дал за тебе! Вие сте най-големите измамници. Ало! Амет Криза! Амет Криза! Барак Обама! Какво аз успех? Полицията ли? Полицията! Има тук една... Тя не е добре са гъс! Моля да задавте! Я съм аз тук. Нека да Полицията присмуши! мошенник така. Миличка, добре ли? Добре. И чезвайте и двамата мошенници. Продължаваме с... Излезнайте и лъжите тук на народа, лъжите. И вземате парите, яврото, всичко вземате. Моля ви се! Няма тук. Няма да снимате пари! Махай се от тук. Тя напуска студиото. Вие ще ми кажете бе неща. Аз съм чуда каза с крана 5 хиляди. Сега, дами и господа, извинявам се. Ето, виждате ли какъв гост сте приели тук в нашото студио? Ма аз съм водещия, бе, момиче! Напусти! Аз съм водещия! Налягайте се мадурите, ако обичате. Бача съм! Спирай, защото с теб няма! Цяло пострадалата, моля Чакайте ви. ме! Тука! Всичко Снимайте наред, мене, моля ви! спокойно. Да, господине, Сега. снимам. Аз съм Елица Шейкер. Продължаваме с времето по BTV. Така, Няма да ти дам. северно-източната част ще преобладава слънчево добре ли време. Не разбираш. Защо? Ама аз времето казвам, Нашето бе! студио вече. Аз казвам времето, бе! Един подарък. И че знаете, Бати камерите, сега ще го прибия! Боже, откъде тръгна
на това шоу. Боже, не съм го очаквала от вас. Ма и са пъти стига са пренася с тези работи. Така, продължаваме с време. Аз тази вечер не мога да времето, утре хората не могат да се подготвят за време. Моля ви се, няма да се... Боже, аз намесете ти малко ако Напуснете, казах игришно. И аз се побити. Игришно. Лично категорично. Обръщаме на другата страница. Тук се появяват тази вечер. Виктор ми каза! Порастат цветя. Виктор ми каза! Чакайте, дай го само. Какво общо има това с времето? Тази вечер ще цъфтат цветя. Колко ще топло, пролета наближава. Внимавайте! Пролет пукна, пички пеят, опа, нас па пички пеят, извинявам се, птички пеят. Ето на! Ето на! Гонехте ми листа, не може да се прочете реплики. Тефтерът ми. Моля ви се, Извинявам се за предаването да приключи веднага. Не, не може така. Веднага да приключи. Не е така. Веднага да приключи предаването. камерата. Веднага! Дядо.